So, der hätte man auch Batja von dem Tokrat Satara Zagora. Стара Загора, ресторан Торешко, реклама правя, понеже спица съм заглави. С жената сега днес сме сряда. Щяме да се тръгваме утре на курс, обаче се отлага, най-вероятно се отлага, не съм сигурен сега, че може и утре да има, най-вероятно сигурно за петък. Аз викам на жената, да викам, то така и така няма да се тръгва май утре. Давай да мислим на Бачков да ходим. Обаче вятър има и няма какво да се прави там. Това решихме в Молчето, да се отидем в Джамбо Молчето, да се отидем в тия магазинчета, да се разгледаме. Поне е закрито там и да има и вятър. Малко нас спряха. Е там са наместили и с проверка направих. Просто няма нищо и жената ускочи до магазина. Това е тук. Това се оце. Не се сещам са кое е. Са ще го снимаме. Направиха проверка, няма нищо и така. Айде, женичка, идвай! О, сокче! Я да виж, кой си... О, Маша! Вече сме в Стара Загора. Остават още 2 км до пицарията. Е, първо да хапнем да заредим силите, защото после ще начака обикаля. Главата е сега като хапне, трябва вече да е мини главата. Града не е лош. Хубав е града, 46. Пак всички качели не направиха път. Самички са и разчистиха. А може би ще бъдещия ни град най-вероятно. Ами да се надяваме да живеем тук, защото наистина ми харесва. Да, остави ги тия Софи, Мофи, Пловдиви. Пловдиви. Втрупани с градове с всякакви качалки. Какво се? Тук е нормален град. Ами да, не е чак толкова населен. В смисъл пренаселен, защото... Пътя така с главници са окей, ама е сега и къде тук не е много окей. Ядно съвсем не е. Да. Може и някой
се отседо до града. Да, което да, ще е по-добре, защото ще е по-спокойно. Да, нали, близките села. По принцип. С къща искаме. Не е с консерва някъде в затворение, тук в тия спанилки. Ама не, той ни сега търсиме къща, жилище. Но искам да кажа за погледи, да ходим, защото сега сме си ги избрали някои, ама... Да се взяваме на полета вече, че ще обикаляме. Добре, ще се включиме тогава вече от Орешков. Да. Почваме да ерим. Това е Катрин, това е моята жена. И тя пуши жълта Ева. Върнахме се от мола. Да покажа какво сме си купили, бе. Пожарга си тел, стелки. Това как се нарича? Купички сме си купили, други разни букуци, мукуци за прозоре. Разбира се, винаги трябва нещо за колите да има. И те така. Yeah, motherfucker! Лека вечер от нас. Прибрахме се, запалихме печката и вечеряхме нещо леко, защото от тия спици ни беше тежко. И гледаме сега да продадем школата си. И за днеска това е. С женичката спочиваме вече. А и още веднъж лека и спокойна вечер. Сфокусираш с хубавата ми чаша. Американ. Това е от Испания. Това е от Испания, та чашка. Много готино. Има и още една. Лека. Лека.